Здравейте, приятели, и добре дошли отново в нашия канал. Днес ще готвим тюрлюгювеч и за тази цел предварително трябва да си подготвим патладжаните, защото те са общи линии най-сложната част. Най-сложна не заради друго, просто защото трябва малко предварителна подготовка за тях и затова започвам така. Режа ги на дебели парченца. Нека да нарежа и другия. Режем ги на дебели парченца и след това ще ги нарежа вече и на малки парченца, по-големи, разбира се. Защо казвам, че е по-сложната част? Защото патладжана трябва да престои малко с сол в съд. Подготовката на патладжана няма нищо сложно. Както виждате, нарязан на голями купчета. Поръсвам обилно с сол. Сега заливаме патладжана изцяло да бъде под вода за около поне минимум половин час. За да си улесня работата по тюрлюгювеча, всичко предварително съм обелил и сега просто ще ви покажа накратко и набързо как точно да си ги нарежем. За пример, ето това са морковчетата, както е целият морков, на 3-4 парченца. Идеята е, понеже той ще изкара, поне в моя случай, минимум 2 часа и половина в фурната, трябва да бъде на по-едри парчета, защото ако е на по-дребни парчета, това дълго готвяне ще го разкашка и ще стане неузнаваем. В общи линии това е моркова. Нека ви покажа с набързо какво ще направя и с картофа. С другите зеленчуци няма да ви показвам. То е в общи линии също. Идеята е да бъдат нарязани на едро. Ето моркова. Това вече е картофа. Ето така. Горе-долу ето такива купчета, по-големички. Около час по-късно патладжана е изваден от водата и солта. Вече съм го добавил в тази тава. Последният зеленчук, който остана ненарязан, са доматите. Сега, ребърцата са тук, обаче съотношението зеленчук-ребра някакси, поне на мен, ми малее. Предполагам и при вас е така, но малее. Затова трябва да се предприеме нещо. Ето го и решението. Няколко вратни пържолки. Да върнем тези малко по-нататък, да не ни пречат. И разбира се, продължаваме на едро. Аз ще добавя малко вратна пържола, защото, както казах и преди, съотношението ребърца, зеленчуци не ми харесва. Ето и на финала на сгубяване на това ястие. Добавяме олио. Мъдъното. Малко, не много, то няма да бъде и нужно повече, защото месото ще пусне достатъчно мазнина, а пък на своя ред зеленчуците и вода. И започваме да сгубяваме самото ястие. Загреваме смело от тавата, видяхте я преди, ето така, добавяме няколко ребърца напред-назад, малко мръвка, сега ще сложим малко сол, вижте, че това е достатъчно, разбира се, черен пипер. И продължаваме с следващият пласт от нашето ястие. Добавяме смело от зеленчуците. Мисля, че може да добавим още малко. И идва ред на следващият пласт от мръвка. Ребърца. Плешка. И продължаваме с зеленчуците. Така, ако на някой от вас му е интересно, този съд е с вместимост 5 литра.
Нека да добавя и последният слой отгоре, малкото зеленчуци, които останаха. Тук идеята е те да пазят мръвката, защото вероятността, когато са ляло отгоре да изгорят, е най-голяма. И аз предпочитам да изгорят зеленчуците, но не и мръвката. И така, слагам капака, прехвърлям във фурната, както казах, на 170 градуса и с вас ще се видим след около 2 часа и да речем 45 минути. Ето и крайният резултат. Изглежда много добре. Охо! Искам само да забележите, че нито един от зеленчуците не се е разпаднал. Нашият тюрлиговеч е вече готов. И накрая какво мога да ви кажа? Да последвате нашия канал, да се абонирате за него, защото ние и занапред ще продължаваме да правим